Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Добруджа днес на регионална телевизия Добрич. Гост в студиото е инженер Веселин Боянов, председател на мрежата на обединените български уфолози и на регионален клуб Търсачи на алтернативни форми на живот. Поканихме го, защото той се завърна от една изключително интересна международна конференция. За какво става въпрос? НЛО? Така, значи международната конференция се проведе в Ямбол 15-16, сега събота е неделя, октомври 2016. Планетарния разум, планетарния феномен НЛО, разкритие. Защо така се казва конференцията? Защото се показаха и разкриха много факти, които може би до сега не са били показвани на българската общественост. И за това, че феномена НЛО вече отдавна е реалност, и не бива да се крие информацията за него, а напротив, трябва да се разпространява, за да се стигне до истината. Хората трябва да знаят всъщност какво се случва. И какво всъщност се случва? Знаем, че изнесохте и вие доклад. Хайде да започнем от там. От вашия доклад. Какво представихте на тази конференция? Така. И съответно най-интересните неща да маркирате, международното участие. Моят доклад беше срещите с представители на друг разум и значението им за уфологичните проучвания. Не случайно съм избрал тази тема, защото това, за което се говореше основно на тази конференция в Ямбол, беше точно за тия срещи с представители на друг разум. Те са в основата на всичко, което се говори за проблема НЛО, за това всъщност какво се случва. Защото НЛО само по себе си, като кажете НЛО, разбирате, че те не идват сами, а те се управляват и контролират от някакви създания, някакви същества. Именно тия създания влизат в контакт с представители на нас, човечеството, отделни индивиди, група хора и така нататък. А моят доклад беше свързан с научните проучвания по този въпрос. Защото се оказва, че както казах и преди малко, без да се поручат тия срещи с представители на друг разум, проблема НЛО някак си виси във въздуха и не може да стане ясно за, точно за какво иде реч. Защото минало едно тяло и заминало. Но когато говорим за среща, тогава вече говорим за нещо много по-стойностно. За съжаление, доказателствата за тези неща са твърде малко. И аз ще ви разкажа за един случай, който аз споменах в моя доклад. Се касае за изследването на Питър Пъв от 1 декември 1987 година, когато един бивш полицай заявява, че когато се разхождал из Илкли Мур, западен Йоркшир в Англия, точно на разсъмване искал да заснима някакви пейзажи, когато видял малко зелено същество, което му правило знаци. Той го е заснял, и тази, ето, сами виждате кадрите. Това е уникална снимка. И този полицай се затичал към това същество и успял само да съзре как едно летателно средство с формата на диск се устремява към небето. Случай е подплатен, както се вижда, със снимка, която е много интересна и която се анализира от следователите, не може всъщност да се разбере какво всъщност е това. Дали... Как се анализира? Тоест достоверността на снимката или? Достоверността на снимката не буде съмнение. Въпросът е какво има на снимката, което е по-интересно. Нали? Какъв е изводът? Включително са правени от специалисти в лаборатория на Кодък изследвания. Да. Значи, тук че не е фотомонтаж. Че не е фотомонтаж. Да. А през 87 година се е снимало с фотолента. Да. Единственото физическо доказателство за това е иглата на компаса, която сменила своята полярност. Какво означава това? Ами това означава, че по принцип НЛО оказва въздействие, физическо въздействие върху предмети и хора. И поради тази причина, ако се намерят такива доказателства като физически следи,
Това е най-добре, но в общи линии тия неща са трудно достъпни до следователите. В общи линии военните контролират всичко, за съжаление, и всички неща, които се случват, биват за съкретяване. И следователи като нас, които се опитваме да достигнем до истината, ни се отдава рядко случай и възможност да достигнем до такива преки следи и доказателства. Само ще ви върна през 1993 година, когато на Добрич касна НЛО и беше намерен една следа, която се оказа последствие след изследване, че е полипропилен. Това беше разлето върху асфалта. Това е физическо доказателство. Единствената връзка са двама независими свидетели, които разказаха за това. Тия хора няма нужда да ни лъжат, според мен. Освен това, в моя доклад съм споменал и два случая, които ние сме разследвали, на хора, които са имали близки срещи от трети вид. Тоест, това е класификация за контакт с представители на друг разум. Едната от срещите е много интересна и се касае за двама учители от едно село в Добричко, които също през 93-та година, не знам защо, тая година така е масово... Има такива явления. Да, масово има такива явления. Аз се разхождат в гората и когато усещат някакво присъствие, нещо ги кара да отидат на някаква поляна, виждат огромен космически кораб според тях, нали, това е НЛО де-факто, с диаметър около 30-40 метра по тяхна преценка и някой ги кара по телепатичен път да влязат в този космически кораб. Посрещат ги същества около 2 метра с сребристи костюми, вкарат ги вътре в някакви тесни коридорчета, но когато стигат в самия кораб вътре, една огромна зала, което не отговаря на размерите на летателния апарат отвън. Отвън, тоест по-голяма, да, изглежда. Точно така. И прожектират им някакъв филм, продължение примерно 4 часа, с свидетелства, т.е. не точно свидетелства, а това, т.е. информация как е устроен света, как са създадени техните космически кораби, как летят и много други неща. След което ги пускат, може би няколко дни по-късно, мъжа осъществява телепатичен контакт с тия същества. Първоначално той така леко се стъписва, но те започват да му диктуват какво точно трябва да пише. И той пише едно произведение, което ние го имаме в нашия клуб в Добрич. Описание на всички тези работи. За съжаление, бих казал, че това, което е написано, не е много стойностно. В смисъл? Ами смисъл, че не съдържа конкретна информация, а само обща информация. Добре, тогава можем ли да говорим за автентичност? Тоест, че тия двама учители не са си направили шега или не са се опитали да заблудят? Ами, значи ние водехме много дълги разговори с тях. Освен това, ги водехме тук в болницата. Клиничен психолог направи тестове. Това е важно. Които според тестовете 50% се оказва, че основно това е на мъжа, че той не лъже. И фактически се случва нещо странно. Другите 50% клонят към това, че е възможно да има някакво отражение върху неговата психика. Но в моя доклад аз подробно съм се спрял за това как НЛО въздействат върху психиката на хората. Защото това е реално. НЛО наистина въздействат върху психиката на хората и когато са правени експерименти с регресивна хипноза и са изваждани много информации. Най-известният случай, може би първи случай, който е изследван, е на семейство Барни и Бети Хил в Съединените щати. Това е много подробно описан случай. Семейство се прибира през нощта, след пътешествие, някакво НЛО им препречва пътя, каца на пътя, те спират, те биват отвлечени, след няколко часа се събуждат
на 57 км от мястото, където е спрял на колата, без никакъв спомен какво е станало. И по-късно се установява, чрез регресивна хипноза, защото те се обръщат към психотерапевти и психиатри, че те са осъществили контакт с извънземни. Те така твърдят. Имам много илюстрации, дори звездна карта и така нататък. И от тогава насам има вече масово наблюдение и срещи с представители на друг разум. Всъщност, какво е това? Професор Алан Хайник е направил на класификация, която ни казва за срещи от първи до трети вид и по-късно неговите колеги уфолози, те разширяват. На снимката го виждате професор Алан Хайник, да. Това е левия. А до него е също учен и двамата са астрофизици, Жак Вале. Младият е Жак Вале. Да, тогава. Това е 61-а година, само разбирате. И професор Алан Хайник задълбочено започва да се занимава с проучването на тия феномени. По-късно, неговия колега, който видяхме преди малко, Жак Вале, също подробно изучава много такива случаи и той достига до извод, че тия срещи, които се твърди, че са срещи с представители на извънземни, може да се окаже, че всъщност те не са извънземни. А са? А, примерно, може да е проекция на на човешкото съзнание, защото, примерно, ако някакъв аномален, да го наричам обект, или такъв апарат окаже въздействие върху мозъка на човек, той може да придобие някакви визуални наблюдения. Тоест, съвсем иллюзорни. Иллюзорни, да. Че се случват. Да. Но е възможно пред тези представители да бъдат тоест същества, дошли от друго измерение. И той посочва много такива примери. Непознато за нас измерение. Да. Значи в определени случаи хората контактуват с тия същества и той представя много такива доказателства, че е възможно това са представители на друго измерение. Добре, защо тези извънземни, най-общо казано, не осъществят контакт с всъщност нещата, които имаме като държавност, като, ако щете, нали, така, на ниво... Значи, след малко ще ви разкажа и за това. А само с обикновени хора. Така, значи, искам да разкажа още нещо за известния уфолог Владимир Жажа, който също изказва една теза, че ние контактуваме с представители на чужд разум. Той не казва извънземен разум. Ето на снимката, това е Владимир Жажа, той се занимава дълги години, има много трудове по въпроса. И който е казва така, тия представители на чуждия разум, не е длъжно да бъдат извънземни, те могат да бъдат някакви други, но те решават кога да комуникират и как да контактуват с нас. Ние. Те си избират хората, вероятно те си избират и структурите, с които да комуникират и по какъв начин да го правят. Според него, те се крият зад някаква маска и ние не знаем всъщност те какви им са техните цели. И всичко това, за което ви разказах, нали, са една малка брънка от всичко това, което се случва по Земята. Но на тази конференция, отново да се върнем към нея, имаше среща, скайп връзка с един американец, който се казва Клифърд Стоун. В момента той е много възрастен, над 80 годишен. Срещата беше директно в ефир, всеки имаше възможност да му задава въпроси, виждате ли този човек. Да. Той твърди, че от малък комуникира, контактува по телепатичен път с представители на чужда цивилизация. За него те са извънземни. Военните разбират за тия негови способности по-късно. И когато той навършва пълнолетие, го канят да участва в техни проекти. Той започва да работи за секретни мисии на военновъздушните сили, докато се пенсионира. Той става сержант. Имал е поне 12 мисии на разбити летящи чинии, където може би имало и тела на хуманоиди и така нататък. И в общи линии неговата задача е била да комуникира с тия представители на чуждия разум.
За кои години говорим, кога са разсекретили всъщност тази информация? Тази информация не е разсекретена. Той на своя глава, когато се пенсионира, започва да дава сведения за това какво е преживял. Разбира се, той е подписал такива документи за секретност и няма право да говори за много други работи, макар да са минали много години от тогава. Може би се опасява, че неговото семейство може да пострада, но той иска да огласи тази информация. Тя да стане популярна. Кое беше най-важното, което сподели с вас, най-впечатляващо? Според него, 57 представители на различни раси са не посещавали. Или по-скоро представители на 57 различни раси? Да, точно така. Де-факто те са осъществили вече контакт с нашата раса, основно военните са комуникирали с тях. Както Съединените щати, така Русия, така и сигурно големите други държави имат такива реализирани контакти. Ако се разровите в информацията, сигурно ще намерите такава информация. За съжаление, тази информация, не може да бъде доказана, но нашата работа е да я популяризираме и така или иначе с натрупването на всичко това, което излиза наяве, рано или късно нещата ще станат ясни. Не мога да се крия до безкрайност. Добре. Защо са тия внушения от филмите американските основно за страх и ужас от извънземни? Това е цел... толкова примери. Да, това е цел манипулация на хората. В наше време хората се манипулират по най-различен начин. Колкото са по-неинформирани, толкова по-лесно са манипулирани. Но и вие сам казахте, че те всъщност въздействат върху психиката на човека. Да, значи самите представители на чуждия разум с техните технически средства или техни възможности също могат да въздействат върху хората. Според Клифърд Стоун, той мисли, не е сигурен, че представители на чужда раса се е внедрила в правителствени структури, които участват в управлението на Земята. Той не може да го докаже това нещо. Няма по какъв начин това да го докаже. Това може би до някъде се допълва с теорията на Руснака, който видяхме, че всъщност може да не са извънземни. Да. Тоест да са си... Представители на някаква друга раса, която е паралелна на човешката в друго измерение или кой знае там как. Чрез може да... техните проекции върху наши същества или нещо подобно. Така е. Но това е показателен факт, щом Клифърд Стоун съвсем съзнателно осъществява телепатичен контакт с представители на чужда раса, той в нашия случай, нашия човек тук от Добрич, осъществява телепатичен контакт. Има много други такива случаи. Значи това е напълно реално възможно. Добре, някакви подробности разказа ли ви този човек в... Не знам колко минут не е била конференцията. Не е разказал възка, но... такива подробности. В нашия сайт ufo.bg аз съм писал няколко статии, който иска нека да влезе в сайта, да прочете. Има доста информация за него, включително и видеа, по-ранни записи и така нататък. Малко по-късно ще публикуваме и още информация за тази конференция. От самата конференция, да. Други разкрития някакви? Така, освен този американец, имаше още един, който се казваше, момент само да му погледна името, защото беше така за мен непознато, Енрике Виланоева. Той е перуанец по происход. В неделя той също имаше скайп връзка, директно, може да му се задават въпроси. Енрике също съществявал телепатични контакти с тия със същества. При него се е получило спонтанно, на сън първоначално, после тия същества са се материализирали по някакъв начин, след време. И той в момента с една група от хора, може би над 100 000 човека по земята, работят по различни проекти и осъществяват контакти с такива същества. Нали, това е доста странно. Какво разказва? Да, защо са осъществили контакт с него? Какво те просто са искали от него? Преценили, че на него му е дадена тази възможност той да ги възприеме. Защото всеки човек, ако се настроя по определен начин, може да комуникира с тях.
В този аспект нашия колега Иван Иванов от Съединените щати, който беше организатор на тази конференция, е ходил на такива курсове на един друг известен учен, доктор Стивън Гриер в Съединените американски щати, където се осъществявали контакти с представители на чужда цивилизация посредством медитация и други методи. Иван Иванов разказа за всички тези неща. Всъщност той се е срещнал с Клифърд Стоун, с този Енрике и благодарение на него станаха възможни тия срещи, дори по скайп, да, в България. И тия неща станаха популярни за хората, които се занимават с тия феномени и тези, които се интересуват. Като обобщение, хората осъществяваме контакти с представители на чужда цивилизация. След малко ще довършим това, нека да видим рекламите. Останете с нас, разговорът е интересен. Политическа партия ГЕРБ организира предизборен концерт на 21 октомври от 18 часа на площад Свобода. Подарък за всички добричлии са вълнуващите изпълнения на Поли Генова, група Rewind с Влади от Сленг, Миша от Силует, Марти и Юри от Пив, ансамбъл Българе, Веселин Маринов, уникалните гласове и трио Сопрано, звездите от X-Factor, Пламен Иво, Дара и Невена Пайкова. Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор. Добре дошли в Piano Bar Melody. Вече 10 години ние работим за вас. Вече 10 години клиентите са най-важни за нас. Модерен, позитивен дух и ретро вдъхновение. Тук всяка вечер е неповторима. Piano Bar Melody отново с изненада за вас в края на всеки месец с тамбула с награда. Всеки поръчал бутилка вноса на алкохол може да спечели уикенд за двама край морето. Piano Bar Melody – едно спонтанно изживяване. Наситено с червено и черно при лична доза висококачествени напитки. Piano Bar Melody – завладяващата страст на музика, изпълнена на живо. За вашето добро настроение ще се погрижат група Старт, Пламени Силвия, Нели Грегори, Краси и Матей. Piano Bar Melody за вашето моминско или аргенско парти, рожден ден или просто място за разпускане с качествена музика, добри напитки, загадъчна обстановка и гостоприемен персонал. Заповядайте в Piano Bar Melody. Насладете се на добра храна със здравословното меню на гостилница Стария Добрич. Фалафели с 9 подправки само за 6,40, ориз басмати с пресни зеленчуци само за 5,80, салата табуле и пърлинка от пресен лимец. Опитайте нудъл с пресни гъби и солено ласи, а за десерт сурови бомбони от форми или ядки. Всички продукти се приготвят от свежи плодове, като при термичната обработка се използва масло кхи или зехтин и се подправят с хималайска сол. Хранете се здравословно в автентичната обстановка на Стария град. Гостилница Стария Добрич, добрата кухня. Връщаме се отново в студиото и при нашия гост Веселин Боянов, председател на мрежата на Обединените български уфолози, с когато си говорим за последната международна НЛО конференция, която се проведе в Ямбол. Какви други открития бяха изтъкнати, бяха декларирани там? За открития, нали, малко силно е това като дума. Субективно казано, защото да. В началото така започнахме разговора, че всъщност това са открития за нас, защото до сега не сме ги знаели. Домакин на срещата беше
обсерваторията и планетариум в Ямбол. Много хубаво място. Те така радушно приеха всички тези неща. И в този смисъл искам да кажа, че науката, което ни се представят нещата, реално не се занимава с изучаването на тези феномени. Защо? Отделен въпрос. Може би защото така им е наредено. Може би защото не е икономически подплатено, т.е. те да го изучават, накрая финансовите резултати няма да ми излязат. Нали? Според мен, те се занимават, само военните се занимават с изследване на тия работи, защото това е сигурността на планетата Земя до някаква степен. Да, обяснимо е. Така. Та в този смисъл, тук искам да кажа, отново да се върна към Клифърд Стоун, и той каза така: тия извънземни, ги наречем, или там чуждия разум, няма да ни допуснат да излезем в космоса, да си правим каквото си искаме. Защото нашата раса е много агресивна в момента, т.е. насочена основно на много военни интервенции, и те много вероятно са разбрали, че на този етап на развитие човешката раса не е готова да стане известна раса. Но според Клифърд Стоун в Вселената бъка от живот, то разумен живот. Те ни наблюдават и те са ни наблюдавали от много хилядолетия насам. Възможно е човешката раса да е плод на някакво генно инженерство. Нали? Тие неща са недоказуеми за момента. Също това нещо го твърди и Енрике Вилануева от Перу, който също и казва, че те комуникират с определени представители на нашата раса, защото не могат да комуникират с хора, които са агресивно настроени. Но те ни подготвят за това какво трябва да се случи с нас в бъдеще време. Тоест, ние трябва да се научим мащабно, ние трябва да се научим да мислим добронамерено, ние трябва да се отнасяме с любов към всички същества и въобще към цялата Вселена. Докато сме настроени агресивно, ние просто ще тъпчем на едно място и няма да се развиваме. Напротив, не може да деградираме, има да се случи нещо много страшно, да се самоунищожим. Има и такива теории, че ние сме поредната раса на Земята. Не сме първата. Това означава ли, че те всъщност само ни наблюдават и по никакъв начин не направляват нашия прогрес или нашия регрес? Не мога да кажа, че те само ни наблюдават. Могат да оказват някакво влияние върху нас. Възможно е. Не можем да го докажем. Това е цялата работа. Тоест, хората като нас, които се занимаваме на любителски начала със собствени средства, нямаме такава информация. Затова ние се срещаме с такива хора като Клифърд Стоун, като Енрике Вилануева, като Иван Иванов в Съединените щати, които малко или много могат да изкарат тази информация на бял свят. Тя да стане достояние масово до хората. Който иска, може да се просвети още, може да търси още информация. Защото информацията е безкрайно много. За съжаление, има много такива видеоклипове и снимки в интернет, които са измислица, с цел сензация, с цел печелене на пари, но при нас в мрежата на Обединените български уфолози, в сайта ни също има такива снимки и хора ни питат всъщност какво съм снял, дали това, което съм снял, е нещо извънземно или пък земно. Така че е хубаво нещата да се анализират. И, т.е. тези, които наистина искат да разберат истината, да се обръщат към хората, на които им имат доверие. Т.е. уфолози, на които имат доверие. А не някакви хора, които само искат да манипулират съзнанието. Бих казал, или пък да станат известни. Аз бих помолила колегите отново да ни пуснат снимковия материал и видеоматериалите, които ни донесохте и предоставихте. Разговаряхме преди предаването, че ваш колега е представил някакъв уред. Какво се върши с него? Стана ми любопитно на самата конференция. Не, де факто това не е някакъв сложен уред. Това просто той го демонстрира.
Това е тибетско, как да кажа, не знам точно как се нарича, той му каза название. Какво се прави с него? Ами с това тибетците правят медитация, той както го върти, се получава някакъв звук и някои хора с посредством този звук се настройват на тази частота, за да могат да реализират първо по телепатичен път контакт с представители на чужда цивилизация. И затова се използва, но де-факто тибетците на времето са го използвали за други неща. Те го използват основно за медитация. Т.е. за настроение на съзнанието в пълна определена частота. Нали това е основната функция? Това е една от темите всъщност на... На конференцията, да. На конференцията. Да, интересното е, че пак стигаме до тия хора, които реално са осъществявали контакт с чужд разум. Да, значи въпросът е... Те ползват медитацията по някакъв начин. Определено. Ти трябва да се настроиш съзнанието, за да можеш да комуникираш с тия същества. Хората може да стигнат и спонтанно до тия контакти, но те могат да не ги възприемат. Нали се сещате, че събуждайки се през нощта, когато се визуализира някакво създание пред вас, вие ще се изплашите. Вие няма да сте готов за това нещо. За такъв контакт. Необходимо е. Но когато се настрои съзнанието, те буквално в твоето съзнание ти вменяват или ти чуваш това, което... Това е телепатичният контакт. Не е необходимо да има речников апарат. И тук искам за накрая да обобщим някои неща. Само да попитам още нещо. Направиме впечатление, че човечето наистина е зелено. Тоест, защо сме възприели по този начин да създаваме образ на извънземните като за зелени човечета? Ами... В действителност тази снимка е такава, казахте, че е автентична. Предоставихте ни и други снимки, които са не по-малко прелюбопитни. Да, по-скоро са илюстрации, но това е наистина автентична снимка. Както казах, това е следена в редица лаборатории. По принцип, по-рано, също когато са осъществявали контакт с извънземни, хората по някакъв начин им се видели, че те са зелени. И може би има някаква друга така хумористична оттенък цялата история, затова е влязло названието зелени човечета, нали? И затова това е станало популярно. Обследвано ли е това? Да не би наистина някакъв тип енергия, която те излъчват или нещо друго да... Не бих казал. Да води до... Това просто е нарицателно. Но е факт, че полицаят е снимал зелено човече. Да, това е факт. Да. И така, искам отново да се върна на руския изследовател и уфолог Владимира Жажа, който казва така: уфологията израства в една многоаспектна, мащабна наука, тя не се побира в малки планове. Например, в едно телевизионно предаване. Не можем за толкова кратко време да обобщим всичко. Е това, да. Концептуалните основи на уфологията се формират в пълноправна философска категория. Без пълната прозрачност по отношение на постоянното присъствие на пришълци на Земята, не може да бъде решен проблема с уфологичната безопасност и сигурност на планетата като цяло. И, за да се гарантира нормалното съвместно съществуване на човешка цивилизация с цивилизацията на другия разум, е нужно да се създаде много и основно да се започне с правилно организирано планетарно уфологично образование. Това твърди Владимир Жажа, аз съм напълно съгласен с него. От кога датира това обаче? Като формулировка на неговите виждания за уфологията? Това са от няколко години, но като мнение... Нали... Мисълта ми, че все още не се е случило нещо подобно. Вие към това ли се стремите? Искате това да бъде на научна основа? Задълбочено и сериозно, и всички да го възприемат сериозно. Точно така. Ние желаем науката, официалната наука, да започне да се занимава с изучаването на всички тези феномени. А не да има секретни лаборатории някъде и да изкарват някакви резултати съвсем случайно, да кажем, хора, които са избягали, напуснали работа и не ги е страх, че с тях нещо ще се случи. Но така или иначе, аз мисля, че нас хората не подготвят по някакъв начин, планетарно,
не само чуждия разум, а и световното правителство, ако мога да го нарека малко конспиративно, защото има толкова много филми, има толкова много неща, за които се говорят така по-малко, но хората вече по някакъв начин са започнали да свикват, че ние не сме сами. Остава вече момента, в който наистина те ще се покажат на всички и наистина ще покажат, че пътя, по който вървим, не е най-правилния. И може би ние трябва да се коригираме в друга посока. Това означава, че вие мислите, че те са позитивно настроени. Да, разбира се. Те, ако искаха да не направят нещо до сега, многократно чакат да ни унищожат или да не поробят. Но в случая, мисля, че не е така. Вярно е, че нашата сигурност е на първо място, но да, това е интересен въпрос. Сигурност от кого да се пазим повече? От извънземните или от себе си? Уважаеми зрители, благодаря ви, че бяхте с нас. Гост в студиото беше Веселин Боянов, председател на мрежата на Обединените български уфолози. Политическа партия ГЕРБ организира предизборен концерт на 21 октомври от 18 часа на площад Свобода. Подарък за всички добричлии са вълнуващите изпълнения на Поли Генова, група Rewind с Влади от Сленг, Миша от Силуат, Марти и Юри от Пив, ансамбъл Българе, Веселин Маринов, уникалните гласове и трио Сопрано, звездите от X-Factor, Пламен и Иво, Дара и Невена Пайкова.